Здравейте ви, Блок 7! Днес ще ви покажа оцеляване на Майнкрафт. Така, тук достатъчно дърва сме се събрали. Така. Днес ще ви покажа първи епизод на оцеляване на Майнкрафт. Така се правят стиковете. Добре. Така се правят кирки. Но днес ще идем да покъсаме малко дървета повече. Близо трябва да има гора. Майче, да, ето я. Така. После трябва да идем да поминьосваме. Ай, забравях! Това е много хубав сървър. Ще ви дам IP-то. Много развите. Момент. Сложа едно текчър пак. Един текчър пак, който е много готин. Ето го. Така. Ще има малко в мината. Това ще е... гъби! Камък ще съберем, защото е доста важен да се направите кирки. Тук е доста хубав сървър. Въглища трябва да се съберем за торчове, да се направим, ще ви покажа как. Ще има няколко или около 8 епизода. Ще снимам. Ще накарам публиката да познае. Доста гъбки може да се направим гъбена супа. Не е градал. Момент да се направя кирка. Така. Дайме стикове. Така. Така. Правим торчове.
Ще направим каменна кирка. Факелите ще ни трябват. Табак. Събираме малко желязо. Все пак. Може и да се преместим къщичката някъде. Да украсим касторчове, че е пълна тъмница. Нищо не може да се види. Първо ще изхъбя дървената кирка. Така, видим на колко фъпа са. Много 65. Клипа ще продължава около 20-30 минути. Не и повече. Намерях нещо. Миничка. Айрон. Фул айрон. Ще сме. Май, че не се чинява зомбита, щом не съм видял до сега. Това е малко въглени, защото и те са важни. Все пак. Леко лаги. Доста въглища ще намерим. После ще ви покажа спауна. Има PvP, жил има. Просто много е як сървъра. Надявам се да ви е харесал. Въглена. 21. Това ще станат. Ето. Тук. Няма ли малко да има кони? Чакайте. Чакай, Iron Man. Добре. Още въглища. Ще използваме кирката. Нищо лагна. Не, ще се наложи да спра клипа за малко. Ще има и друг следващия епизод. Спрям клипа и малко.